Аз се казвам Маги. Здрасти, аз съм Павел. Здравейте и от мен Мими Попова. Здрасти, аз съм Момчил. Аз съм Мими Калоянова. Аз съм Кико. Аз съм Ава. Здравейте, мили деца. Аз се казвам Тео. Аз съм Нати. Аз съм Влади от група Смехорани. Аз се казвам Даяна. Приятно ми е да се запознаем. Аз се казвам Борко. Здравейте и от мен Мартина. Аз се казвам Алекс. Здрасти, аз се казвам Ники. Аз съм Пролет от група Смехорани. Аз се казвам Мико. Моето име е Изабел. Здравейте и от мен, мили деца! Аз съм госпожа Пенева, а това са децата от група Смехорани